2467 души от Видинска област са дали своя глас в подкрепа на БСП Обединена левица, което е 8,45% от гласувалите в неделя. Резултатът ги прави пета политическа сила на база 100% обработени протоколи от районната избирателна комисия. От БСП отчитат лек кръст от близо 200 гласа повече в сравнение с предходните избори. С колегата Стефан Стефанов решихме да дойдем и да изкажем първо благодарностите на всички наши гласоподаватели, които отново ни се довериха за поредни седми път, ако не ме лъже паметта, за няколко години. Както и очаквахме, ние разчитахме основно на твърдото наше ядро, защото с тази силно платена кампания БСП, която смея да твърда, че е единствената, поне за нашата област, която не работи с такива приеми, даде резултат, който не е много удовлетворителен за мен и цялото ръководство на местната организация. Въпреки, че имаме завишение с около 200 гласа от последните избори, 180 и няколко, ако не ме лъже паметта, което не че е повод за гордост и за иска за високи постижения, но трябва да имаме в предвид, че на последните избори през юни БСП се яви с доста колоритна личност като професор Гечев и да надградиме резултата с 200 гласа след такъв водач за мен е поне добър знак. Също благодаря на всички видински граждани на Видин и областта, които дадоха своя вод за БСП Обединена левица. На преден план излиза купен и корпоративен вод. За първи път в Видинска област над 10 000 видински граждани са продали гласа си срещу финансови средства. Това увеличи избирателната активност, но като цяло, като извадиме купени корпоративен вод, означава, че Видинска област е била с най-ниската избирателна активност до момента, под 20%. Това естествено ни подрежда на едно добро място. Във Видин мисля, че сме пета политическа сила. И специално аз съм доволен от резултата, доволен съм от цялата листа. Всички имат личен преференциален вод. Естествено, мой е най-висок, може би заради това, че съм първи, над 400 лични преференции. Както и всеки от първия до последния човек от нашата листа е работил, били сме монолитни, работили сме за развитието на единствената лява формация. И мисля, че имаме достойно представяне, особено след ръста, който постигнахме след предишната кампания, водена от професор Гечев. Купуване на гласове е имало във всички общини в областта, отбелязаха още от БСП Обединена левица. Не е наша работа ние да казваме кои политически партии, кои общини има органи за тази работа. Това е нашата информация по места, че масово ромските махали са се продавали и това е единствено сега видим около 6 000 гласа се продаваха, се въртяха така на пазара на гласове. Сега се увеличи за пръв път, имаме прецедент, увеличаване на купения вод с над 10 000 гласа. Категорични сме, но нямаме доказателства за това. Подавали сме сигнали, където сме получили, сме подавали сигнали, сме своевременно сме информирали органите на полицията, какво са направили, не знаем. Ние не сме в позиция да разследваме или да правим каквото и да било. Това, което е било като наш ангажимент, сме го направили. Ние си го знаем за нас, че платеният вод, а не знам корпоративния колко е силен по другите малки общини, като предполагам, че няма много силни корпорации там, но платеният е жесток бич за нас и нали, това не е нищо ново за никой. Срещу нашия водач бе водена отвратителна кампания, каза още Найден Йонов. Въпреки
отвратителната кампания, която се проведе срещу водачани и мен като председател на партията, въобще към цялата организация. Въпреки всичко, нашите хора много ни се довериха, както казах и в началото на разговора. Сега, бъдещи планове със сигурност не може да правим, защото не знаем дали ще има правителство, дали ще излизаме отново на избори поредни, така че със сигурност, ако ме питате за следващ евентуален водач и прочие, не мога да ви отговоря към момента абсолютно нищо. Макреш е единствената община в областта, в която БСП Обединена левица постига категоричен успех. В останалите отново не можехме да се пребориме с купения вод. Не че е някаква мантра, не че ще кажа нещо, което не е казано, но разберете ни правилно. Ние сме единствената партия, която не работи с такива приоми. И за съжаление не може да се пребориме да имаме депутат от Видин от нашата партия. Най-нисък резултат БСП Обединена левица постига в община Грамада, където общият брой на получените гласове е под 50. Купеният и корпоративният вод категорично е надделял в община Грамада, казаха още от БСП.